който да го подготвям именно да застъпва на пост на тържествата, които настъпват в град Стрелча, да носи почетен караул и да бъдат подготвени в това направление. Създадах го, но вече след втория отряд се наложи вече още един отряд да създам, който да бъде вече да го подготвям за екстремни ситуации. Това беше отряда млад санитар. И ето, появиха се трите отряда и по структурата на подготовката в българската армия те трябва да бъдат обединени. И ето от само себе си как се получи вече специализирани ученически батальон Васил Левски. Като родители на хора, които работят в армията, как се чувствате? Така, съня ви спокоен ли е нощно време? Ами, значи можем да кажем, че е спокоен, като се има предвид, че бащата е военен и сега сина ми просто непоклатимо е решил, че ще става военен. Това е негова мечта. Спокойна съм и уверена съм, че нашите деца ще се поправят, тъй като ние сме потомци на такива хора, които са били в армията. Моите прадеди са участвали в боевете на Шипка, под знамето на Георги Бенковски. Моят дядо е бил офицер и така аз се чувствам задължена и горда да продължа традицията и нашите деца да изпълнят тяхния завет. Заветите на Ботев и Левски. И аз спа спокойно, и цялото ми семейство спи спокойно, и цялата ни фамилия, тъй като в нашия род имаме много военни. Значи първо да започна с покойния генерал Кунчо Кацаров, който е брат на свекърва ми. Мъжа ми, който беше военен, девер ми, който беше полицай. Неговите двама сина са също военни. Единият вече завърши, другия е последна година във военното училище. Синовете ми, братовчедите на мъжа ми, така че нашето семейство, цялата ни фамилия просто спим изключително спокойно. Да, за мен също е спокойно и се радвам, че един от синовете ми избра професията, която и баща му беше военен. Някой от вашите синове или дъщери в момента, който е на мисия или който скоро ще замине? Моя племенник ще замине скоро на мисия. Също другия ми племенник пък беше на 2 мисии. Той всъщност на сестра ми Зети беше на 2 мисии. Ами напрежението е голямо, но все пак те са мъже. Смели са, заминали са по собствено желание и ние всички се гордеем. Чакаме ги с нетърпение, разбира се, като майки се притесняваме. Все пак това не е в България, но дори да е в България, те пък крайна сметка за това са избрали тази воинска длъжност, за да могат да покажат своята мъжественост, своята отговорност като хора, като българи, като стрелчани, като отговорни лица. Добре, бих искал да попитам вас, ако ваше дете пожелае да отиде на мисия и това се случи през времето, докато той е извън страната, вие как ще се чувствате? Ами като всяка една майка, притеснена и с надеждата всичко да е наред с него и Господ да го пази. Да, много естествено е това. Майките, бащите, изобщо всички близки да се притесняват, когато тяхните деца са на мисии. Както плакахме с всички майки, чието деца бяха в Ирак, така се притесняваме и вълнуваме, но мисля и вярвам, че нашата обич ги спасява и им помага във всяка една ситуация. Моя син сега е кандидат за мисия, одобрен. Започва подготовката. Мисията ще бъде в Афганистан. Първоначално не можах да го приема така много нормално и спокойно, но прецених, че сега е момента, в който трябва да го подкрепя и да му дам някаква надежда за това, което е решил. Надявам се всичко да приключи добре, нали, когато отидат там, да се върне жив и здрав, както той, така и всички, които ще отидат на тази мисия. Мислите ли, че е възможно това, на което вие учите вашите възпитаници, поне пилотно да влезе в няколко училища като свободно избираема дисциплина? Много от директорите ще кажат, много е трудно, много е сложно, но ето го е с директорката госпожа Мария Влаева. Ние го доказахме, че много е лесно, само при добро желание на даден директор. Изготвили сме програма за отряд за противодействие на природни бедствия, аварии и катастрофи и първоначално този отряд вече може да
бъде основоположник на такъв специализиран ученически батальон във всяко едно училище. Всеки знае, че войник за един ден не се става. Вие твърдите и сигурно е така, че изпълнявате дълга си, но имате ли усещането, че правите някаква услуга на българската армия в процеса на професионализацията? За мен не искам да кажа, че е услуга, а това е дълг към своето отечество, което го изпълнявам. И смятам, че този дълг го изпълнявам след като в българската армия до 2007 година, казвам не 2007, 2006 година, имам 29 възпитаници, а след новата година вече тези възпитаници са 9, аз смятам, че до края на годината може би още 5 мои възпитаници ще облекат униформата вече като кадрови войници. Всеизвестно е, че Стрелча е един от най-патриотичните райони в България. Това помага ли ви по някакъв начин във вашата работа с ученическия батальон? Да, помагаме, мотивираме. Винаги ме изправя към да преодолявам трудностите, защото винаги като се замисля и за патрона на батальона Васил Левски, за моя прадядо Неделю Стойно Сапунжиев, който е загинал тук, винаги казвам, и на тях не е било леко, но въпреки трудностите, създали са комитет, създадено е по-късно и революционен комитет, който участва в Априлското въстание. Добре, какво мислите за жените в армията? По принцип, военната професия може ли да бъде подходяща за една жена? Значи, според мен може, защото може да се каже, че в някои неща сме много по-дисциплинирани от мъжете и много по-изпълнителни. Да, разбира се, че може. Аз изхождам от това, свързвам го с нашата история, тъй като аз съм от Борчевския град Панагюрище, живея срещу къщата на музей на Райна княгиня, българската княгиня, която развя знамето. И тя беше единствената така даваща сили да покаже на всички, че българската жена може да се сравнява с мъжете, може да има този борчески дух и плам. И за това казвам с ръка на сърцето си, че българската жена може да бъде наравно с мъжете и в мир, и по време на война. Аз също подкрепям жените, които са решили да бъдат в армията. Моята племенница е в армията. Тя е много спокойна, много доволна. Даже не иска да мисли за някаква друга професия. Щастлива и там, предпочита да бъде в строя, не в канцелария. И така, според нейните думи, съм убедена, че една жена дава сила на мъжете около себе си и ги кара да бъдат и те практични, защото жените сме малко по-практични от мъжете, и да ги импулсира, ако имат момент на колебание, този момент на колебание много бързо да изчезне. Да, аз смятам, че също жените могат да бъдат наред с мъжете в армията и даже по-изпълнителни от тях, по-отговорни, бих казала, могат да бъдат. Една от вашите възпитанички, Ани Димитрова, е печелила конкурси за красота неведнъж тук в Стрелча и въпреки това продължава да следва своя интерес по отношение на българската армия, на силовите структури. Това може ли да означава, че жените вече са в достатъчно напреднал процес на интеграция като част от професионалната ни армия? Да, те навлязоха и го доказаха това нещо, защото след като при мен вече имам 4 възпитанички вече в българската армия, и